Това е Приморско. Селището възниква през 1879 година под името Кюприя, ако го произнасям правилно. А през 50-те години тук туризмът се разраства сериозно. Направени са почивни станции, къмпинги и ресторанти. А през 1957 година започва строителството и на Международен младежки център, или още познат като ММЦ на всички. Една от големите особености на града е неговото местоположение. Приморско се намира между два залива и има два големи плажа – северен и южен. Цялото видео за Приморско може да гледате в платформата за дълги видеа, а видеото може да намерите долу в коментарите. А около тях се простират характерните за региона пясъчни дюни. Вървим в пустоща. Керван от хора. Пустинята Сахара. Не бе, тук е Приморско. Всъщност дюните са защитена местност, за което се радвам. И са наистина, бих казал, меко казано, мащабни. Дюните са много интересно образование, естествено, в което живеят защитени растителни видове, включително и някои животинки. И затова трябва да ги пазим. И се радвам, че в Приморско това нещо е останало. Да, има хотели и то доста, но те са далеч от слънчевия бряг и плажа. Така че малко поход. Много красива оттъпкана пътека през дюните, която води до плажа. И не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала. Благодаря за подкрепата. А на юг се намира Дяволската река, която се влива в морето и образува лиман. Тази комбинация от море, дюни, река и странджа прави природата около Приморско доста по-разнообразна, отколкото изглежда на пръв поглед. И всъщност морето тук е едно от големите предимства. През 2025 година районът около Приморско е с изключително високи показатели на качеството на водата за къпане.